аз съм родом от Русе, но съм живял до 18-та си годишна в Сливен. И там, там започнах с доста видове спорт, като леката атлетика беше спорта преди ориентирането, в който се задържах най-дълго. Тренирах няколко години висок скок в Сливенската школа и след това, като влязах в гимназията, чух за този спорт ориентиране и съответно започнах да тренирам, хареса ми много. До момента, в който разбрах за себе си, че мога да опитам да направя нещо повече, започнах да мечтая да стана световен шампион и започнах да тренирам професионално и целенасочено. 2003-та беше първото ми участие на световно първенство в Швейцария. И там с сравнително малко тренировки постигнах доста добри резултати. И до този момент българин не беше постигал такива резултати никога на световно първенство. И това нещо ми даде вярата, че с едно дълго време трениране, постоянство, мога да се изкача и до най-високия връх на ориентирането. Определено планинското бягане е голяма тръпка за мен, но смятам, че те двата спорта доста взаимно се допълват, защото планинското бягане е една много добра тренировка за ориентирането и ориентирането е една много добра тренировка за планинското бягане. Дори, доколкото знам, светилото на планинските бягане е Килиан. Някога тренира с ориентиране, тренира на карта. Конкуренцията е най-хубавото нещо за един спортист, защото тя ражда шампиона. Без конкуренция е много трудно. И аз това нещо го усещам в България. За моя голяма жалост няма голяма конкуренция. И когато излезеш на едно състезание в чужбина, усещаш липсата на това нещо. Трейл бяганията набират доста голяма скорост, стават се по-популярни, събират се все повече хора, любители на бягането. Искрено се надявам, че след няколко години броем ще наближава 1000 на едно състезание. Това ще е наистина уникално. Планината, за разлика от, примерно от стадионите, е абсолютно достъпна за абсолютно всеки, независимо кой си, какво тренираш, колко си добър, дали си професионалист или не. Това много ми харесва, винаги много съм се дразнил, когато отида на един стадион и има човек, който ме спира да бягам там. В планината това не може да се случи и съм много щастлив от този факт. Само ще загатна, че до година сме замислили един чалендж, ако мога така да го нарека, като ще е доста сериозен и никой никога не го е правил до момента. В България е, в българските планини.